Още утре ще видите ексклюзивно Владо Кайлазов, който ще донесе своя Оскар тук в студиото на тази неделя при Диана Любенова. А сега ще ви покажем нещо, което по мое скромно мнение е по-интересно от цялата Грами церемония. Адел, която много рядко дава интервюта, отговаря на въпроси на журналисти. Чуйте я, но скрийте децата в другата стая. Аз не давам интервюта, както сигурно знаете, така че здравейте. Забавлявате ли се тази вечер? Добре, готова съм за вас. Ще оставя моя пиар да ви посочва, защото не ви познавам. Здрасти! Ето колко любопитна всъщност е историята на песента на годината – Hello. Първоначалният текст на Hello беше Hello Misery – Здравей нещастие, така че може да си представите настроението, в което бях, като пишех тази песен. Бях шпълно нещастна. Обаче тя еволюира и Грег Кърстин ми каза «Колебая се за здравей нещастие» и го промени на «Hello, it's me» – «Здрасти, аз съм». Ето какво е било различното в писането на песните за двата албума – 21 и 25. Определено в този албум написах по-малко песни, отколкото в албума 21. Но това беше, защото имах лошия навик да пия по времето на 21 и този път не можах много да се вдъхновя. Адел коментира и трибюта, който направи за Джордж Майкъл и сподели, че е била съсипана от грешката, която допуска, докато пее Fast Love, която репетирала цял месец. Извинявайте, че напсувах. Извинявайте, трябва да започна от начало. Заради него не мога да си позволя да объркам песента. Той беше една от най-истинските икони и беше истински британец. Без значение къде го отвеждаше кариерата или личния му живот, той оставаше верен на страната си, макар че в много случаи доста шибко го тормозеха за това. Английската преса може да бъде... Обичам ви, не знам дали го мисля, но те наистина го измъчваха. И към най-коментирания жест на Адел през седмицата. Защо посвети наградата си за албум на Бионсе и нейния албум Lemonade? 25-годишната певица дори счупи статуетката на две, за да почете 35-годишната си колежка. Аз, разбира се, съм много благодарна, че спечелих наградата, но имам нужда да уважа Бионсе, защото я обичам и защото смятам, че тя заслужава повече. И това е общо взето. Доволни ли сте? Благодаря ви, пожелавам ви приятна вечер. Бъдете благодарни за хубавите неща в живота си. Никога повече няма да ме чуете. Още музика, но утре...